Моля, анализирайте живота си за някакъв период от време и вижте какво традиционно се случва през месец август. Август, точно септември и януари. Февруари, може би малко и март. Има промени, няколко седмици напред-назад. Зависи динамиката, която природата обуславя. Знаем, че Бог не върви по прави пътища и динамиката е вълнообразна. Това е нормално. Анализирайте и вижте как това, което сте определили за себе си, като възможност през месец август, на която и да е година, влияеше на промените в живота ви в цикъла на цялата година. И най-значителните промени започваха в края на януари, февруари и може би някъде в началото на март. Ако видите синхронност в тези процеси, в някаква повтаряща се цикличност, значи живеете в съответствие и най-вероятно събитията, които се случваха в края на лятото и в началото на пролета, краят на зимата, началото на пролета по календара познатни, много значително променяха живота ви. И в някаква повтаряща се динамика, може би на всеки 2 години, 3 години, 5 години, обикновено циклите са минимални. От 4-5 години ще ви покажа как изглежда. От гледна точка общия еволюционен план, например, нека вземем развитието на събитията през последните 5 години, какво се случи на планетата Земя от гледна точка на геополитиката, от гледна точка на икономиката, всичко много се промени, съгласете се. А когато се случваха вече осезаеми промени, тези тласъци, които стартираха процеса, т.е. трябва да разберем, че има фин процес, който извършва подготвителна работа. Това са вътрешни промени, знаете, като заболявания. Първо, нещо се появява в организма, натрупва се и после казваме, че е болен. Болест, болка, идва. Същото е и с проявените тласъци, когато бяха най-осезаеми. Малко статистика. Имаме една интересна отправна точка. Когато започнаха най-значителните промени, я вземаме от пандемията, COVID-19, на всички е известно, че се появи през 2019 година. В Ухан, Китай, през декември. Но така, за да се обяви пандемия, за да стане тласък към процеси, които промениха и социалното поведение, и икономиката, и политическите връзки, всичко се промени, тогава се случи 11 марта 2020 СЗО обяви, че избухването на COVID придоби характер на пандемия, а 2 дни по-късно, че центърът на пандемията е Европа. Началната дата се счита за 31 януари, т.е. имаме края на януари, началото на март. Развитието на тази история и стартът, ето такъв истински старт. След 2 започва следващият етап на промяна на системата, който се осигурява самия процес на разрушаване на системата. И кога започва? 23 февруари. 20 февруари при нас започва СВО. Ясно е, че подготвителните процеси са били преди това. Ясно е, че не започва от нищото. Но проявената активност, която започва да променя еволюционния план, е много значима по едно и също време.
Ето ни началото на март. Преди няколко дни, дори бих казал, че преди няколко седмици започна активна подготовка и преговори за промяна на отношенията между Америката и Русия. Много бързо се промени геополитическият, политическият. Продължението следва слой, информационният, комуникационният. Започнаха да се пренастройват отношенията. Социалните възгледи се променят бързо. Позицията на Русия. Историята на СССР и за позицията на Украйна и всяка страна, сега която е замесена в тази история, трябва да избере своята позиция, как да се отнася към това и как да участва в него, т.е. пореден много мощен тласък към промени. Това, което се случва в края на февруари, в началото на март, винаги значително влияе на целия цикъл, на известната ни календарна година върху нашия живот, но корекции се правят на всеки 6 месеца. Корекции от гледна точка на вертикалата на времето, където времето е енергия и информация. Август и февруари са вертикални. Проявява се като възможност и ние тази възможност или я използваме, или не. Вчера ви разказах за това, което правя в тази цикличност, как я използвам. И, знаете, любопитно, но на 11 март беше обявена пандемия, а на 11 март 2019 година аз в мрежата заявих, че започваме енергиен трансфер, трансърфинг. Тогава, точно през 2019 година, започна Великият християнски пост, 40 дни на прочистване, на системата за изход към пътя повече, сценарий за живот на ресурса. Християните традиционно се отказват от някаква храна, но всъщност постът предполага синхронизация с природните процеси на планетата, Земята, която от своя страна помага от гледна точка на космическите и земните сили, очиства не само биологичната форма от токсини и вредни зависимости, но и да се очисти менталният, психическият, духовният план и жизненият план като път, за да можете да преминете по този сценарий, който в момента е най-интересен за вас, т.е. имате някакво запитване, някакво намерение, някаква нужда и влизате в този процес, разбирайки, че в него има смисъл да се използват определени инструменти, които способстват очистването. Още веднъж ще напомня, че тук историята не е само за храната. Физически това е духовна храна, това е емоционална храна, това е ментална храна. Физическата, без съмнение, е определен ред на нещата, определена система, която използваме, за да преминем по пътя на най-дълбокото очистване. И самата планета прави същото. Тя сваля покривките, тя се чисти, за да прояви онези семена, онези възможности, онези ресурси, които вече са готови за растеж, готови за съзидание. И знаете ли какво? Как природните сили и ресурсите на Земята, които се проявяват под формата на растителност, животни, които се събуждат и се държат по определен начин, това е процесът на зараждане на живот и плододаване, така и тъби нашата дейност, те са съвкупни, паралелни процеси, които
променят плана на Земята, съгласно плана на Земята. И това, което се случва сега в геополитиката, е още едно потвърждение, че всичко се случва тогава, когато трябва да се случи, а дали умеем да използваме този ресурс в личен план, въпросът, разбира се, е към нас. Затова, ако вървите по пътя на промените, би било чудесно да имате на този път онези инструменти, онези възможности, който ще ви помогне да се избавите от ненужното, от баласта, за да се издигнете по-високо. И всички сили на Земята и космоса ще ви помагат, но е по-добре да се занимавате с това осъзнато и целенасочено, а не хаотично и безотговорно. В рамките на тези процеси, в които живеете като биологически сложен механизъм, аз наричам това поведение биомеханични. Всичко само по себе си, всеки ден в един и същ ритъм, в един и същ режим, в едни и същи сценарии, например, като пример, или дори в подобни ситуации. Защо? Ще се върна към началото на нашия разговор с вас. Нека още веднъж да погледнем как работи системата. Ето, къде водят такива усилия. Да предположим, че след 5 години, след като първоначално създадох профил в социалните мрежи през 2019 година, през януари, а след това вече споделих с хората знанието за това как работят енергийните цикли на нашата планета и как правилно да ги използваме, се озовах там, където се озовах. За 5 години успях да премина през колосален път, в който бях само с подпомагащ инструмент, т.е. съучастващ играч, където аз запитвам висшето ръководство, за да то може чрез мен да прояви този план, който ми е интересен за знания. Т.е. получих този опит, който исках да получа. Но знаете ли какво? Аз се опирах само на това, което някога някъде знаех, на някаква своя сила, която някъде тук вътре в мен съществува, а дали ще ми стигне силата, дали ще ми стигне времето, дали ще ми стигне още нещо, повярвайте ми, нищо от това нямаше да се случи. Аз съм само проводник и диригентът. Не трябва да мисли как е изграден пътят, как е положен. Защо тук има планина, а тук пропаст? Диригентът не трябва да мисли за това. На проводника му трябва просто да върви по пътя, който се приспособява и да покаже на другите как да преминат по този път. И всички ние един за друг сме проводници в някаква степен и според вярата ни се дава. И колкото повече вярваме в божественото присъствие в нашия живот, колкото повече се доверяваме на този път, колкото повече въздух даваме на божественото участие в нашия живот, толкова по-обемни са процесите, които се случват чрез нас. Ние полагаме същите усилия, но процесите са много по-обемни, много по-ресурсни. И да се научим на това. Можем само преминавайки през такива еволюционни отрязъци, които са синхронизирани с древното знание на нашите предци, за това, че 40 дни пост, който, разбира се, трябва да се изживее, още веднъж напомням, много по-дълбоко и осъзнато, отколкото просто да се откажем от храна някаква и така нататък. Защото 40 дни тази душа се намира близо до тялото, когато напуска тялото. На 40 дни Исус ходеше по пустинята, 40 дни Буда седеше под дървото и там бяха всички изкушения, т.е. те ги напускаха, всички груби вътрешни състояния на плана, процесът на почистване на системата
40 години. Мойсей водеше евреите през пустинята, за да се освободят от генетичното робско поведение 40 години. Говорим за Божия код, говорим за промени, които вътре в нас трябва да се случат. Така че, за да се случат, трябва да влезем в процеса, съзнателно разбирайки, че точно сега е най-важният момент, най-възможният, защото не просто така ни се дават инструментите. Когато ни се дават... Сега е даден инструмент и всички сили на природата и космоса са насочени към това да пречистят нашата система, да ни помогне да го направим, за да можем да проявим своята всевъзможност чрез себе си и да се родим как по-чиста форма на съзнание, по-обемна, по-изобретателна, когато свърши християнския пост. Такава циклична система, която работи като механизъм на Феникса, и след това вече да се придвижим към месец август, където системата се обновява напълно, от гледна точка на възможностите, които сме реализирали за себе си чрез собствените си усилия. Не това, което ни е поднесено на тепсия, а ние сами заявихме нуждата, отидохме, участвахме и съответно видяхме своя резултат, първите плодове. Ще видим през август. И така, за да бъдете в съответствие, трябва да направите анализ на живота си, да видите доколко сте в този процес, доколко сте в съответствие, а след това ще бъде чудесно, ако вие решите да посветите 40 дни на вътрешна трансформация и пожелаете да влезете в процес на пречистване не само по най-примитивния начин, но ето, няма да ям месо, няма да правя това, няма да правя онова. Тук трябва да се потрудите по-дълбоко и тогава на помощ ви идва. Или нашият затворен канал, където има над 70 инструмента от различен вид, всичко това, което е необходимо, за да се случи тази трансформация. Линк към него ще намерите под това видео, или много по-сериозна трансформационна система, която е заложена в програмата Теоретичен и практически Божи кодекс. Но това е за тези, които наистина желаят да се преродят. Пожелавам ни невероятно пътуване и прекрасен старт на бъдещите промени. Обичам ви!